На 11 август 2013 наследници на рода Русанови от 5 държави – България, Гърция, Чехия, Русия и Шотландия долетяха в град Русе на първата си родова среща, за да отпразнуват 163 години от рождението на дядо Руси Русанов от село Малък Преславец, община Силистра. Събитието бе организирано от Йонка Маджарова, дъщеря на най-възрастният жив наследник. По стар български обичай Йонка посрещна гостите с погача и шарена сол. Между тях присъстваха най-възрастният наследник, 82-годишната баба Кръстинка, и най-малъкият, едногодишният Никола, наследници на най-големият син на дядо Руси, Антон Русанов. Благодаря, моето момченце, дайте си към света. Да си жив и здрав. Добре дошла. Всеки посрещнат гост бързаше да отиде при родословното дърво, което беше изрисувано голям размер, за да се намери клончето и листенцето, които наброяваха около 400. А над него организаторката беше поставила знамената на 5 държави заедно с европейското. На всички присъстващи Йонка подари малка книжка с историята на рода и копие на родословното дърво. За да припомни българската памет на родствениците си от чужбина, Йонка Маджарова бе подготвила малка музикална програма, в която взеха участие и другите от рода. Хубава си, татко, вино, име сладко, земя рай, сърце младо и невинно, за теб трепката играй. Милим са ми планините и на север и на юг, драги ми са равнините, набраздени с наши плуг. Цялата предната къща, две пият пред, тук мачи на миловка, усетих най-напред, тук подлепите стари, бебена си гра, тук двете другари, скачах и с смърт. Шепа пръст взех от родния край, тя в ръката ми стана на злато, и зърна разпилях по земята, кова се земята с злато. Моя Добруджа, мое хубаво място рождено, нямаш слава окъпани дни, но си всичко ти, всичко за мене. Твоят гласа ми звъни. Слънчева Добруджа, една прашинка в цялата вселена, една вселена в моите очи. Добруджа, царица на житата, Добруджа, плуда земя. Дай ми щедро от твоята сила, аз съм твоя до край дъщеря. На възраст сме по на 4, 5, 6 и 7 десетици. Годините хвърчат, отлитат като птици. Беше война, а бащите не войници. Зиме ходихме с цървули и терлици. Светихме си с газ и с свещици. Ядяхме качамак и хляб от трици. Старците проклинаха царе и политици. Сега е друго време. Внуците ни не ходят войници. Внучките не пазаруват само от бутици. Търсят фитнес зали и козметици. Общуват по интернет и не четат класици. Играят ча-ча-ча, а не хора и ръченици. Изучават чужди езици. Те са на прехода връстници. Някои се трудят като пчелици и се бъдещи професори и академици. Днес сме 21 век и друг е вече днешния човек. Аз съм българче и силна майка мене е родила. С глупости блага обилни е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Макар че гостите се виждаха за първи път, не чакаха покана, а се включиха в кръстните български хора и танци.
няколко часа на веселие и танци, залът се оказа малка за многобройната Русанова фамилия. Те излязоха навън, за да се снимат заедно с тортата, на която беше изрисувано дървото на добруджанския род. След това най-възрастният наследник баба Кръстинка и най-малкият Никола духнаха свещичките и разрязаха празничната торта, върху която грееха и айсбергите от 5 държави. Празникът завърши с дълга и трогателна раздяла. Присъстващите си обещаха, че скоро пак ще се съберат, за да доразкажат пропуснатото. И накрая пак се хванаха на кръстно българско хоро, за да покаже, че добруджанци нямат умора.